духовна пътека. Погледни. Небето е вътре в теб. За мен е наистина удоволствие, уважаеми зрители. Отново сме заедно на духовна пътека на телевизия Стара Загора. Намираме се в храм Въведение Богородично Стара Загора. Литургийното Евангелие вече отворено и ни очаква отец Йордан Карагеоргиев. Отец Йордан, винаги сте ни казвали и много често ни повтаряте, че ние действително сме жители на небето, а не на земята. Че не трябва да се занимаваме само с тези формални неща, свързани с вярата, с материята и така нататък, за да ни докосне ония благодатен въздух на горния мир. Днешното литургийно евангелие насочва вниманието ни към една от Божиите заповеди. Заповядайте. Да, днешната неделя, 10-та след неделя подир Възвижение, евангелското четиво е посвети евангелист Лука и в него се четем следното нещо. В това време, съботен ден, Исус получаваше в една от синагогите и ето една жена с немощен дух от 18 години. Тя беше пригърбена и не можеше никак да се изправи. Като видя Исус, повика и рече: «Жено, освобождава се от недъга си». И сложи ръцете си върху нея и тя веднага се изправи и славеше Бога. При това началникът на синагогата, негодувайки заради Исус събота изцери, заговори и рече на народа: 6 дена има, през които трябва да се работи. Тях дохождайте и се лекувайте, а не в съботен ден. Господ му отговори и рече: лицемерицо, не отвърза ли всеки от вас вола си или осела си в яслите в събота и не води ли да го пои? А тая дъщеря Авраамова, която сатаната е свързал, ето вече 18 години, не биваше ли да се освободи от тия връзки в съботния ден? И когато той говореше това, всички, които бяха против него, изпитваха срам, а целият народ се радваше за всички славни дела, вършени от него. Това е евангелско четиво, което е познато за всички наши православни християни. Евангелско четиво, в което посланието е наистина изключително ясно. Казвам ясно, защото в съвестта ни, която ни е дар от Бога и чрез която Бог ни говори, ние осъзнаваме, дори и да нямаме някакви особени познания по нравственост, тя ни е подарена от Бога и осъзнаваме кое е добре и кое е лошо. Чудно е това, което казахте, отец Йордан, защото и светите отци казват, че ангелският глас трябва да чува човек. А пък вие сте ни казвали, че всеки човек си има близнак в лицето на своя ангел. Той също му говори кое е добро и кое е зло. Но важното е човек да чува онова, което се внушава от небето за нас, защото всъщност ние не сме призовани да сме тук. Ние трябва да виждаме небето пред очите си, нали така? Точно така, и ти много хубаво го каза, че хубаво е човек да чува онова, което му нашепва ангела-хранител. За да чуваме нашите ангели-пазители, ние трябва да предразположим сърцето си към Бога, да се отворят очите на сърцето, както казват светите отци, както говори за Екзюпери, че най-същественото в Малкия принц е невидимо за очите, то се вижда със сърцето. Всички, които четем и слушаме нещото евангелско четиво, последната фраза е много знакова. Тя остава в съзнанието. Не случайно светите отци са отредили с нея да се завърши евангелско четиво. Какво казва тя? И когато той говореше това, всички, които бяха против него, изпитваха срам. Да. А целият народ се радваше за всички славни дела. Колко са различни? Да, ето, виждаме тези, които имат дух на любов, не дух, които се търсят някакъв начин да покажат собствената си значимост и не искат да приемат онова, което от Бога е свършено добро. Лицемерието всъщност. Да, или много хубаво, точно така, ще стигнем и до лицемерието, че всъщност ние със сърцето си често чувстваме неща, които осъзнаваме, че не сме прави. И вместо да най-малкото да замълчим, ние търсиме някакво външно оправдание, някаква външна фраза, с която да оправдаеме собствената си немощ, собственото си неправилно поведение. Ето, виждаме 18 години, това е изключително страдание. В съботния ден
тази формалност, че не трябва абсолютно нищо да се върши. Какво значи не трябва да се върши? Човек винаги може да върши добро, винаги е готов и трябва да прави със сърцето си добри дела. И в лицемерието си, за да покажат колко са благочестиви в съботния ден, по това време, еврейските първосвещеници и книжници се стараяли да покажат, да не вършат абсолютно нищо, което всъщност е още един знак на нелюбов. Съботата е създадена за човека, не човека за съботата. Точно. Четем това в литургийното Евангелие. Това е също с сентенцията. Това са думи на Спасителя, че съботата е наистина, ние сме, всички сме в капана на времето, но всеки един от нас носи вечност. И тази вечност е далеч над времето. Тя е метафизична, защото е от Бога. Ние преминаваме през капана на времето и преминавайки трябва да бъдем какви? Добри. Да носим в себе си любов и да я проявяваме тази любов. А не да държим някакви формални неща, с които да ни дават едва ли не индулгенции, че всичко, което правим, което мислим вътре в нас, е по-правилно от това, което ни нашепва съвестта. И това е разликата между един истински вярващ човек и един човек, който по някакъв начин разчита на собствената си логика. Защото земната ни логика е самолюбива, тя е егоцентрична, тя е свързана с земни мерки и, както казва архимандрит Никон Воробьов, една е, той също цитира свети Игнатий Брянчанинов, че по-човешки за някои неща може и да сме прави, в очите на околните хора ние да сме прави, а пред Бога да не сме прави. Защото има човешка правда, има божествена правда, която е над времето. И смисъла на това, което не четеме, е да не лицемерим пред себе си, преди всичко пред себе си, защото най-големият ни враг и най-голямата ни борба е с нас самите. И най-важното знание за нас е да опознаеме себе си. Да го опознаеме как? Да го опознаем със смирение. А това означава, че да го опознаем с болка. Защото вътре в нас има много нечистота. Има Божий глас, който ни казва, ето това направи. И ако тръгнем ние със собствената си воля да се борим с тази нечистота, с тези наши привички, с това, че ето тези книжници или този първосвещеник, той защитава статуквото, каквото има. Значи той получава буквата, това да, но той има и човешки, че получава нещо, нали, от тази длъжност, че всъщност това е начин да прехрана на семейството му, че това е начин, по който да покаже, че всъщност онова, което са защитавали до сега и което са учили на народа, е най-вярното, а не е най-вярното. Ние винаги трябва да сме готови, както каза свети апостол Павел, всичко изпитвайте от доброто дръжте. Ние не сме последна инстанция, говорим за хората. Последна инстанция е Бог. Но за да усетим този полъх на неговата премъдрост, трябва да се смирим. А за да се смирим, това означава да се отречем от себе си, не да слушаме себе си. Защото това го правим постоянно. И обичаме да лицемерим, за да можем да запазим онова състояние, което е вътре в нас. Някакъв външен престиж. Да, точно. И от друга страна, това не е комфортно. Човек живеел 10, 20 или колко години с една нагласа и тази нагласа тя му е носила вече, свикнал се с нея. Той не осъзнава колко фалшива е тая нагласа и колко много неистина има в нея. Али може би в дадени моменти даже го осъзнаваме, защото Бог ни намеква по някакъв начин, чрез обстоятелства, чрез други неща, чрез гласа в нас най-вече. И тогава трябва да се кажем, Боже, ето не съм прав, прости ми. И да приемем онова, което наистина за добро, онова, което ни е оставила Светата Църква. И не случайно свети Йоан Рилски Чудотворец Завета се казва, че ца, завещавам ви, да не се отклонявате нито от пътя, нито наляво, нито надясно, защото това е премъдростта, която е... Да следвате правия път. Да, това, което го оставя, а не както в някои деноминации сега, всеки се тълкува както му е угодно и се прави, появява се поредната нова деноминация, което е тъжно. Ние, особено хората в нашето време, разчитаме изключително много на собственото си аз, на собственото си мнение. Учител Дан, споменахте за св. Апостол Павел, върховен Божий апостол. Значи той ни казва, че всички ние трябва, ако го следваме думите му, че непрекъснато трябва да правим добрина, милостиня. Той събирал милостинята си в неделя. Както знаем, св. Йоан Богослов на остров Патмос е получил откровението си в неделя. Връщам се към четвъртата Божия заповед, която ни показва действително, че неделята е денът, който православните християни още от апостолско време тачат. Така че в тази посока, нека да кажем още и това. Ние почитаме ли делника и празника и различаваме ли ги подобаващо
И как празнуваме празника и вършим ли добри дела? Какви са вашите впечатления като духовник? Вашите напътствия да завършим с тях? Значи първо трябва да си кажем как ги вършим добрите дела. Ние в неделен ден, примерно, можем да извършим формално много външни добри дела, а всъщност да сме много далече от Бога. И обратно, можем в делничен ден. Всеки ден е Божи ден. Но в неделя, наистина, ние всеки ден трябва да извършваме добри дела. Всеки ден. Но в неделя е денят, в който трябва да се спрем, да кажем, добре, та цяла седмица бях с, да не давах дан на всичко това, което имам така задължение към близки, към семейство, така, така. Но този ден трябва да обърна особено внимание на връзката си с Бога. Това означава да отида на служба, да се помоля, да свърши някакво добро дело. Една молитва от сърце е най-доброто дело, което може да помогнем на някой човек. Да избърши човешка сълза. Да, или да отидем да се покаем. Какво по-добро от това? Особено по време на пост, пък и не само по време на пост. Осъзнаваме, че през седмицата сме завършили или какво си. И това ни тежи. Отиваме и се освобождаваме от тая. Как се освобождаваме? Отиваме, търсим свещеник, изповядваме се и се примиряваме с Бога. Имаме някакъв човешки такъв нюанс да търсим някакви видими опори, за да ни е комфортно. Примерно, отиваш в неделя, запалиш свещичка, но сърцето ти не участва. Защото по-лесно е да го направиш видимо нещо. А не да ти, както казваше дядо Борис, когато викарния епископ на дядо Панкратий, всяка молитва, всяка дума, която е от молитва, трябва да мине при сърцето ти. Ако нещо го правим без да участва сърцето ни, да го правим, пак се връщаме нещо евангелско, лицемерно. Какво значи? За пред хората. Да, ако ще за пред нас, човек може да влезне в храма без да има хора в храма. И той да пред себе си да казва, колко, нали, сатаната, но виж колко си благочестив, ето ти сега идваш, няма хора в храма, да. Ти ще запали свещички, ето ти, виж се отстрани. Щеславието вече. Да, ето, това постоянно гледане отстрани показва колко сме самолюбиви. Да. А всъщност всичките ни усилия трябва да бъдат насочени към сърцето ни, където е люлката на душата, както каза св. Йоан Кронштадтски. Люлката на душата, там е. Там е среща на човека между с Бога. А то друга среща. Там, ако правим често среща на ден, много пъти да правим среща, тогава ще срещаме със същото отворено сърце и всеки наш близък. Защото във всеки един от нас близките е Бог. С всичките си немощи. И наши, и негови, но Бог е там. Благодаря много, отец Йордан. Продължаваме с ескиси от живота на църквата и неделен календар. Нека с обич погледнем накратко към житията на светиите днес и през следващата седмица и да ги приближим до самото си сърце, защото чувствата между небето и земята са взаимни. На 8 декември се чества свети преподобни Патапи, роден в град Тива при река Нил, Египет, и родители християни, бил възпитан в благочестие. Като станал пълнолетен, оставил светската суета, станал монах и се подвизавал в пустинята. Мнозина го търсили за съвет и молитви. По-късно се преселил в Цариград, близо до Влахерна, където в пост и молитва просил от Бога помощ за всички, които търсили неговата подкрепа и получавали изцерения. Свети и преподобни Патапи починал в дълбока старост. В този ден, 8 декември, днес, неделя, се прославя паметта на светите мъченици 62 иереи и 300 миряни, избити от арианите в Африка, приели небесни венци за безстрашното изповядване чистотата на светото православие. На 9 декември се празнува духовно и тържествено зачатието на света Анна, майката на Пресвета Богородица. Божият промисъл подготвил постепенно появяването на света Дева Мария, докато най-после благословената двойка Йоаким и Анна се явила като благодатна почва за такава чудна рожба Пресвета Богородица. Щедри и милосърдни светите богоотци Йоаким и Анна живеели скромно и горещо молили Бог за дете, въпреки старините си. Ангел Господен ще им възвести: Анно, Анно, твоята молитва е чута, твоите сълзи капнаха пред Господа, ти ще родиш благословена дъщеря, заради която ще бъдат благословени всички земни родове, чрез нея ще бъде дадено спасение на целия свят, ще я наречете Мария. И така
На 9 декември Светата ни православна църква чества празника зачатие на света Анна. Това е денят, в който света Дева Мария се заченала в утробата й. 9 месеца след това, на 8 септември, пречистата Дева се родила на света. Като навършила 3 години малката Мария, бъдещата пресвета майка на Божия син Господ Иисус Христос, била заведена в Ерусалимския храм. Там родителите изпълнили обещанието си и предали единствената си рожба в служба на Бога. На 10 декември се прославя паметта на светите мъченици Мина, Ермоген и Евграф, посечени през 3 век, които приеха благодат да изгонват недъзи от немощните като живи и след отминаването им от този свят да вършат дивни чудеса от изцеление. Спомня се и мъченическия подвиг на свети Мариан и свети Евгений от Кесария. На 11 декември се прославя свети преподобни Даниил Стълбник от Месопотамия, изпросено с горещи молитви чедо, което родителите обещали да посветят служба на Бога. На 12 години момчето напуснало бащиния си дом и постъпило в манастир и в своята ревност подражавал на най-строгите подвижници. Недалеч от Византион той си построил стълб близо до Цариград, на който се подвизавал 33 години, след като посетил свети преподобни Симеон Стълбник, който в пророчески дух му дал наставление с думите «Бъди мъжествен, чедо, и да крепни сърцето ти». Запомнищи са думите на друг старец, с който той се срещнал желание да посети светите места, от които и свети Симеон Стълбник го отклонил. И този старец му казал: «Бог не се обхваща от място, синко, не търси доброволно опасност». И там, на този стъл, близо до Цариград, тълпи посетители се стичали при свети преподобни Даниил за съвет и благословение. Бог го надарил с висок дар на чудотворство, починал в дълбока старост, до край останал смел защитник на Христовата вяра срещу еретици евтихиани. Същия ден, 11 декември, се спомня паметта и на свети преподобни Лука Стълбник, подвизавал се в пост и молитва на стълб 45 години в пълно въздържание и аскетични подвизи. На 12 декември Православната ни църква чества паметта на един от великите светители и чудотворци на 4 век, свети Спиридон, епископ Тримитунски чудотворец. Неговите свети мощи се намират на остров Корфу, Керкира, където поклонници като река се стичат, където и ние старозагорци бяхме на поклонение и споделихме тогава тази духовна наша радост в рубриката «Бях там». В Стара Загора, в храм Свети Паисий Хилендарски, квартал Зора, южният престол на Свети Алтар е посветен на Свети Спиридон. Тук се пазят като скъп дар терличките на светеца, които всяка година на светите му мощи се сменят поради неоспоримия факт, че се изтриват, понеже призоваван бързо откликва на всяка просба. Свети Спиридон, заедно с Свети Николай Меликийски, чудотворец, участват в Първи Вселенски събор 325 година и съдействат за изобличаването на Арий и неговата пагубна ерес. Всяка година на 12 декември в храм Свети Паисий Хилендарски, Стара Загора, по повод празника в чест на Свети Спиридон, се отслужва празнична света божествена литургия, а в навечерието петохлебие. Свети Спиридон се почита и като покровител на занаятчиите, на занаятите, на техните сдружения, които също участват в празника, както по традиция и деца със своя програма за духовна радост на всички. На 13 декември се спомня мъченическия подвиг на светите Евстратий, Авксентий, Евгений, Мардарий и Орест, пострадали при жестокото гонение при император Диоклетиан и Максимиан, когато християните сами се предавали на мъчителите си и потерпели най-ужасни мъчения – огнена пес, желязна скара, причупени кости, колене, живи, опечени, посечени, нечувани мъчения – прославили Бога, за да прибъдват с Негово веки веков на небесната трапеза в вечното царство. Същия ден, 13 декември, се чества паметта на света Лукия Девица, която също със своя подвиг прославила Бога в сицилийския град Сиракуза. В същия ден, 13 декември, се спомням и за свети преподобни Герман от Русия, който проповядвал православието на Алеутските острови и Аляска със слово и добродетелен пример. Починал блажено в 1837 година. На 14 декември ще се спомням за страданията и подвига на светите мъченици Тирс, Левки, Филимон, Аполони, Ариан и Калиник, посечени при император Деки през 3 век. Ариан отишъл да им се поклони, но бил окован в вериги, засипан с камъни и пръст. Светата ни църква усърдно ги призовава в молитвите си за помощ.
Продължаваме с телевизионния албум Старозагорци снимка за спомен. А в предаването днес посрещаме господин Милко Милев. Милко, приятели сме, затова аз много така лесно мога да говоря с теб за всичко това, което ти се случва. Още повече, че имам радостта да имам така впечатление от твоята чудесна къща в Калояновец, където върху зелена трева тичат зайчета, наоколо се разхождат птички и изобщо една наистина райска градина. Всичко това, което така насочвам уважаемите зрители, да знаят, че ти обичаш красотата и всичко това, което Бог е създал. Но, има едно но, което ни събира в днешната, както казваш, ти хубава неделя. Добре дошъл. Благодаря. Радвам се, че съм пак във вашето предаване. Аз също, защото така от година на година се виждаме, но аз исках да разбера, всъщност и затова те поканих, какво ново се случи, след като там, пред твоят дом, в Калояновец, имаше едни големи опасности човек да мине по тази улица и може би никой не минаваше. Ами, развитието е следното. Радостното е, че на тази улица се появи инвеститор, който от разрухата, която е улицата, направи 50 метра с негови средства. Но остатъка от улицата, който е около 150 метра, може би, е в вече супер окаяно състояние, защото точно днес се навършват 2 години и половина от времето, когато имаме отговор от община Стара Загора. В отговора е посочено, че улицата е остойностена и ще се търсят начини за нейното извършване, ремонта и дейност. Но, да, прочитах Слънчева, се казва улицата. Да, улицата е Слънчева, името е божествено, прекрасно, невероятно. Но в момента, ако знаете какви са вече условията, са непроходими, а тази улица се използва, голяма част от хората, които ползват ЖП гарата, влаковите, видават по тази улица. Трагично е в момента състоянието след тези дъждове, ще бъде така още дълго време, все по-зле и по-зле става тази улица. Ако не се вземат мерки, нали? Ами 2 години и половина чакаме, надежда, всеки ми пита, който ми е срещни, какво става, докъде са нещата. Но... И аз те питам. Ами ето само това имам като отговор от заместник кмет. Значи нека да го прочетем. Впоследствие ще се търси възможност за тяхната реализация. Да. Значи тези години минаха в търсенето на възможност. 2 години и половина, точно на днешния ден. Търси се възможност да, за реализация. А сумата, доколкото разбрах, е съвсем малка за тази улица. Това защото означава, ние не искаме магистрала. Не говорим ли за несериозно отношение според теб? Ами според мен нещо остава в страни тук това нещо и не знам коя е причината, защото сумата е никаква за този ремонт. Ние не искаме асфалт. Значи ние искаме сега да припомним на общината Стара Загора, че тя има задача вече... да свърши нещо, което вероятно е обещала. Ами, тези да, думи обещания ли говорят? Да, разбира се, обещания, уважаеми господин Милев, отговора на общината. Така. Но остават само за сега на този... Удобно ли е сега времето за да се предприемат каквото и каквито идеи? Не, не, мисля, че... Аз не съм специалист, но мисля, че сега времето е... Лошо е времето. Нямам се представа. Да, може би... Чакаме още една 2 години, как мислиш? О, божичко, то тогава няма жилно да се минава вече. Тогава няма да може да се минава с автомобил. А то сега минава ли се? Ами минава се, но само с високо проходим автомобил на много малка предавка. Наистина. Да. А иначе как е в Калояновец? Как живеете? Перфектно село. Много, почти няма празни къщи. Всичко е обитаемо. Има много хора, които пътуват ежедневно. То се вижда сутрин, когато по пътя Стара Загора Калояновец. Хората са много гостоприемни, със сигурност имам впечатление. Разбира се. Това е едно село с голяма история, с ЖП гара, с автобусни спирки. Перфектно населено място, но има и такива моменти, които може би трябва да им обръщаме внимание, за да се получи по-добре. Това означава, че това напомнение трябва да бъде чуто, нали? Ами, нали за това правим нещата? Можехме да затворим пътя, няколко пъти имаше идея да затворим, да блокираме. Но какво ще постигнем? Ще спрем работата на други хора, което мисля, че не е решение. Значи тази добронамереност, с която говорите, ми прави прекрасно впечатление. Мисля си, че този тон би следвало да бъде чут, нали? Ами, по-нормално от това как може да бъде, когато хората си говорят човешки и се разбират и правят нещо положително. Не знам кой е другия начин. Има една мисъл, която е много водеща в предаването Духовна пътека и която аз се опитвам винаги да помня за себе си. Бог ни е обещал милостта си, но не ни е обещал утрешния ден.
поради което ние трябва всичко да вършим днес. Просто това е много важно за всеки човек, който заема някакъв пост, дори за едно семейство и за всеки един от нас, защото няма как да чакаме утре. Ние не знаем утрешния ден дали ни принадлежи. Естествено, това е Божия работа. И в такъв случай ние напомняме с това предаване на съответно на всички, които са поели отговорност за село Калояновец и за улица Слънчева. И се надявам наистина да зарадвате това чудно село с тази прекрасна улица, с тези изключително добри хора там, с бърза намеса и много бързо решение на този въпрос. Изчакахме да стане зима, но така и ние направихме в предаването, да, така да те поканим, но то пък се навършват, колко каза? 2 години и половина, точно. За 2 години и половина. Така завършваме. Това беше равносметката за вас, нали? За съжаление, не е положителна. И надеждата е в... Ме само това правим, надяваме се. Дано някой... Какво е посланието ти към старозагорци? Значи не е случайно, върви публикацията Стара Загора е най-хубавия град, аз имам много последователи. Градът е перфектен, страхотен. Остава само да погледнем и към... И в страни. Близкия двор встрани, да. На село Калояновец. Благодаря много за участието. И аз на вас. Духовна пътека. Погледни. Небето е вътре в теб.